това футболно игрище, благодарение на общината, която го направи. Дано не само в Мусачево, а в всеки едно село в нашата община има такова футболно игрище, за да може децата да не седят по цял ден по компютрите, а напротив да излизат и да спортуват, защото спортът малко или много възпитава. Така че нека това, което казах преди секунди, да се изпълни, а именно всеки едно селище, всеки едно село, в нашата духовна околия, в нашата система, селищна система, да има такова футболно игрище, каквото има в село Мусачево, за което, разбира се, благодарим на кметската управа, която направи всичко възможно това да бъде осъществено. Да бъде благословено това начинание и с Божия помощ да има много деца, които да спортуват в тази постройка или в това футболно игрище. Амин и на много години за всички. Благославя се и се усещава това футболно игрище с благото на Пресвети Дух и тази света на нейното пръсване в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Молитва ми, Свети Отец наши Господи и Исус Христе Божи наш, помилуй нас. Амин. Браво, Отче. Уважаеми дами и господа, добре дошли на откриването на новоизграденото футболно игрище с изкуствено тревно покритие, с съблекални и трибуни в село Мусачево. Имам удоволствието да ви представя и нашите гости. Народният представител от политическа партия ГЕРБ Галя Георгиева, госпожа Благовеста Погьова и Красим Димитров, България Development Limited акционерно дружество. Господин Джони Велинов, легендарен вратар и капитан на футболен клуб ЦСК. Господин Йордано Йорданов, кмет на община Елин Пелин. Заместник кметове, секретари и кметове на населени места на община Елин Пелин. Дами и господа, реализацията на обекта е с цел принос в развитието на спорта, осигуряване на развлечения и здравословен начин на живот на жителите и гостите на община Елин Пелин, в частност село Мусачево, чрез провеждане на игри и спортни мероприятия на открито. Обектът включва едно малко футболно игрище с размери на полето 20 на 40 метра, с изкуствено покритие, обслужваща зона с съблекални, административни и санитарни помещения и зона за зрители с трибуни. Обемно-пространственото и функционално решение на комплекса е съобразено с специфичните дадености на терена, допустимите параметри и размери на игрището, необходими за провеждане на международни футболни срещи. Около игралното поле е налична зона за сигурност и защитна ограда. Обслужващата зона е решена комплексно, чрез поставяне на 3 броя модулни контейнери, снабдени с необходимото оборудване за осигуряване на удобства и санитарно-хигиенни условия на играчи, зрители и административен персонал. Зоната за зрители е осъществена чрез монтиране на стоманени трибуни на няколко реда с достатъчен капацитет за гарантиран комфорт при наблюдаване на игрите. Изпълнител на обекта е Санирум ООД, град София. Строителен надзор
и инвеститорски контрол за съблюдаване коректното изпълнение е упражнен от Пластиконсулт ЕООД. За изграждането на спортния комплекс България Development Limited акционерно дружество предостави сумата от 75 000 евро. Останалите средства за обекта са осигурени от община Елин Пелин. И ако мога да обобщя, от днес село Мусачево ще има прекрасно място за спорт, подходящо за всички възрасти. А сега, преди да пристъпим към официалната церемония, давам думата на кмета на село Мусачево, господин Милян Илиев. Благодаря. Добър вечер, скъпи гости, уважаеми. Благодаря на всички, че се отзовахте. Днес е един много прекрасен ден за мен. Сбъдна ми се една мечта, да бъда така откровен. Не само моя мечта, на моите приятели, подрастващи. Винаги сме искали да имаме такова игрище и днес то се случи. Вече е факт. Игрището е уникално по рода си. След малко дори ще ви демонстрираме някои неща. Сами ще видите колко е хубаво. Да. Нещо не чувам аплодисменти. Все едно не ви харесва игрището. Аз наистина искам да благодаря специално на България Development Holding, а не Land, нали точно така. Те наистина спомогнаха това нещо да се случи, но искам да благодаря и на госпожа Галя Георгиева, защото това нещо се случи, тя го започна. Господин Йорданов беше заместник-кмет, заедно тримата го започнахме. Преговори, много китайци, всички знаете за тях, няма проблем, спокойно те са тук. Нещата се случват, така че спрете да говорите, че са си отишли. Нали така? Но най-много искам да благодаря на господин Йорданов. Той наистина помогна това да се случи и реално да имаме игрище. Всички мислеха, че на приказки Павка има да дава едно шише уиски. Обеща, че панахме се на баш, че ако стане до днес, ще даде. Шегувам се, добре. Ние да ви пожелая да си го ползваме със здраве, да ни е честито и много да го пазиме. Ще има хора, които да го наблюдават, но искам наистина да си го пазим, защото не всеки ден се строи такова нещо. Благодаря ви и приятна вечер и желая. Забавлявайте. Своя поздрав към всички вас ще отправи и кметът на община Елин Пелин, господин Йордан Йорданов. Уважаема госпожо Георгиева, господин кмете, аз съм втория най-щастлив човек днес след Милян Илиев, кмета на Мусачево. Знаете, че като човек, който е половината от село Мусачево, съм изключително щастлив това нещо да се случи. Това е първото игрище в община Елин Пелин, което се открива, което отговаря на стандартите на FIFA за мини-футбол. Когато Деве спомена Рени, че наистина може да се провеждат международни срещи, дано това да се случи един ден, със сигурност ще може да се направят турнири, които са от мини-лигата, неделната лига от София, която е, така че това игрище ще бъде изпълнено със съдържание. Наистина се надявам пожеланието на отец Пламен да се случи, младите, децата на Мусачево да излизат, да са тук. След малко на двата отбора искам да пожелая един коректен матч, да дадем пример от тук насетне, наистина да има едни хубави матчове, фейрплей да има и нека по-добрия да победи. Наистина искам това игрище ни е като едно дете, на мен и на кмета на Мусачево. Бяхме тук през цялото време, докато се строеше. Ще съблюдаваме лично двамата да го пазите. Наистина да не се случва така, че да правим ремонти в близко бъдеще. Пожелавам да го ползвате със здраве и успех на всички! Своето обращение към всички вас ще отправи и госпожа Галя Георгиева. Скъпи жители на село Мусачево, честита нова придобивка и от мен. От сърце желая винаги това игрище да бъде изпълнено с малки, големи и още по-големи деца, които имат желание да спортуват. Защото, както каза отчето, спортът възпитава, но спорта и здраве.
А какво повече искаме, освен децата ни да бъдат здрави? Вие всички виждате, че този кът на селото се превръща в един прекрасен спортно-развлекателен център. Да, има още празно място. Очакваме вашите предложения с какво да го запълним. Бъдете активни, участвайте в изграждането на вашето населено място. Сигурна съм, че тук ще се провеждат много турнири. Като начало могат да бъдат междуселски, междуобщински, но съм сигурна, че ще станат и международни. Поне между България и Китай. Надявам се искрено. Весел празник желая и много настроение идните 2 дни на всички жители на Мусачево. А сега каня кмета на населеното място, кмета на общината, госпожа Галя Георгиева. Заповядайте, за да прережете лентата. За първи път. Много ленти да сравниш.